Казвам се Изабела Янкова. Родом съм от Балчик, но 41 години съм в Тетевен. Първо, любовта ме доведе и тя ме накара и да остана. Терена не е наш, закупихме го с идеята да направим още един сладкарски цех. Имаме сладкарница, съществува 27 години. Впоследствие обаче, при почване на строенето, решихме да направим малко семейно хотелче. Добър ден, добре дошли в нашия хотел. Аз се казвам Мария Колева. Здравейте, казвам се Еница Янкова и от 14 годишна възраст работя при своите родители, като се занимавам с техните дейности и полека, понеже те са доста, така от всях нещата, които мен ме привличат и ме влечат и смятам, че ще бъда полезна в тях. И един от тези е нашия хотел, който те кръстиха на мен. Исках да бъде по-интересен хотела и всички стаи са бутикови. Но имаме пролет, лято, есен, зима. Имаме морска стая, тъй като аз съм от морето. Има и тетевенска, тъй като мъжа ми от тука. Караме да бъда по-отговорна. Чувствам го с всяка изминала година все повече като своето място и нещото, което искам да правя за в бъдеще. Имаме розова стая, ако искате да ви е розово през целия ден. Имаме стая на влюбените, която е най-посещаваната. Която е в червено, има елементи от Франция, нали, тя е родината на любовта. Постепенно се старая да развивам нещата, които се случват при нас. И лилави стаи, и много други, ретро и така. Исках, когато човек го посети, да не е в някаква скучна атмосфера и следващия път, като дойде, да си пожелая друга стая или ако толкова много му е харесала тази, в която е бил, която вече се случва доста често, си посещава пак неговата стая, даже и така си ги казват. Това е моята стая. 13 стаи и 3 апартамента. Освен тях, разбира се, се грижи много за добрата храна, за доброто обслужване. Има много нови идеи. Правех тематични вечери, примерно българска вечер. Целият персонал бяхме облечени в носи с българска кухня изцяло. Нали, с майка ми измисляме менюто. 80% от семейството ни работи тук. Много ми харесва да се занимавам с украсата на дадени мероприятия. При нас са доста сватбите. Като аз съм главният готвач, дъщеря ми и сина ми са менеджери. Постепенно покрай майка ми придобих опита и фантазията, която тя има. Случва се да спориме, но винаги стигаме до най-доброто решение, независимо дали е на по-възрастните предложението в семейството или е на по-младите. И младите хора какво искат? Нещо по-различно, нещо по-ново? Много хора наемат хотела и правят сватби при нас, тъй като ние сме затворили кръга и предлагаме всички видове услуги. Нашите гости предимно са от България. За мен по-голямата гордост е, че персонала е 90% този, с който сме отворили. За мен Тетевен е първородното ми място, второ мястото, на което искам да остана и да се докажа, че дори в малките градчета могат да се случват много хубави неща. Не е нужно да бъдеш в големия град. Обичам много музиката, освен рок, всичко друго. Татуировките имат символика, те не са случайни. Търкелите са моите любими животни, те ми вдъхват живот. Една татуировка я направих заради дъщеря ми, защото тя участваше в Гласа на България. Аз съм певица, предимно се занимавам с поп и джаз. Има хубави други български, които са ми така доста на сърце. Къде е моето либе? Дали мисли то за мене? Я за него съм родена и за него я ске умра. 15 години в едно училище имаме столова, в която изхранваме деца. Те са от две различни училища, но в един и същи стол се хранат. Част от семейството ми се е ангажирало да им сервира. Правим го безплатно, да. Коленичих аз пред него и със сълзи на очите, ако аз да те излъжа, по-добре аз
умра. Елате при нас, за да се почувствате от дома.